Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper, където се връщаме в бизнеса. Случайно разбрах, че ето тази къща, която може би е на Баба Яга, не съм я купувал. Къщата е претърпяла злополука с пожар, така че мисля да закупя нея и да я оправим, защото не прилича на абсолютно нищо. Ау, майко мила, погледнете само, какъв ужас! Ау, то не са огради, то не са врати. Абе, всичко е мазало. Добре де, сега ще оправим всичко, даже се чудя дали да не бутна и стените. Не знам, захващам се с разпродажбата и да съберем малко кинти, ако е възможно. А вие, ако желаете да спестите някой друг лев, може да пазарувате от OZONBG с промокод ПАКТА за 10% отстъпка. What? Това тук? Следи от кръв ли са? Абе, на някой да не е изгорял жив вътре, бе. Мале, хвана ме страх. Кой ли ще ми закупи къщата? След като изчистих таваните навсякъде, вече направо блестят. И сега ще се захвана с ремонта от най-малката стая, а именно банята. Нека започнем с инсталациите. Естествено, на първо място искам да сложа душ кабината, понеже тя ми е най-проблемна. Ето така. Прекрасно. Хоп, готова е. Сега ще я монтирам, тъй като нямам идея колко място ще заеме. Така. Добре. Стана супер. Тази врата се отваря насам. Тази тук няма да се използва, тъй като смятам да сложа туалетната тук. Добре. Да речем. Ека бъде. Ето така. Сега. Влизаме в магазина. Гледаме за готината туалетна. И какво не съм направил, бе? Защо не ми дава? Окей, нямам идея, тази не се ли събира, какъв е проблема? Слагам тази, която изглежда малко по-обикновена, но какво да се прави, няма да се занимавам аз с глупости. И готово! И като за финал, остана да видим къде ще сложим мивката. Ами, ще бъде тук, за да не взема много място. И няма да купувам цял шкаф, а само мивка. Или пък може направо шкаф, я да видим колко голям ще бъде. Направо шкаф, супер. Не е толкова голям. Така, и сме готови. Нека изберем една готина врата. Мислех си за такава, но съм точно до кухнята. И вие представяте ли си някой да готви и друг в този момент да бъде до туалетна? Ужас. Поради тази причина ще закупя бяла, защото мисля, че е прието туалетните да бъдат с бели врати. Не знам, аз поне така съм свикнал. Сега, трябва да изберем нещо за пода. Къде беше той? Ето го. Кои плочки да сложа на пода? Мисля си, ето тези как ще седят. Уау! Добре! Изглеждат готино и си пасват с вратата. Супер! И ето тези ще наредя на стената. Нека направо закупя две такива, защото съм сигурен, че едното няма да ми стигне. Вуаля, мисля, че стана невероятно. Единственото нещо, което остана да завършим нашата баня, са лампите, като ще закупя естествено огонички. Ще сложа една ето тук и една ето тук. Нека пробваме сега. Супер!
Стана адски бяла. Оу, а сещате ли се какво забравяме? Огледало? Да. Няма как без огледало. Ето. Така. Мисля, че не е точно централно, но няма значение. Сега, тъй като следва веднага кухнята, с нея ще се взема. Ау, ама то тук е пода от камън или от какво е? Я дайте да го сменим. Ще закупя ето този ламинат. До тук. И ето сега вече петната се виждат, че иначе и те не се виждаха. Че кухнята стана доста кафявичка, но ми харесва и избрах този цвят, понеже знаете, че има изпарения и стените се цапат, затова избрах малко по-тъмничко. Сега влизаме в кухнята и нека видим какво ще закупим. Тъй като няма такова нещо, където мивката да бъде от ясната, освен ето това, но това е огромното, е цял кораб, тъй че закупуваме едно по едно. Така, ето я първата част. Ще я нагодя след малко, защото първо трябва да сложа тази до нея. Ето, така слагам. Сега слагам това. След което отново мисля да сложа едно ето такова. И накрая да речем, може да сложим нещо друго. Само че там... Оу, какво да сложа, естествено? Ами хладилник. Кафяв такъв или Dark Brown? Може би ще бъде Dark Brown с ето такива линии. Ами да, ето така стана супер. Тук сега, дали ще успея да завра нещо малко? Няма да може да се събере за жалост. Ами нищо да е, ще остане празно пространство и ще наслагам някакви неща. Тъй като знам, че обичате изненади, време е да сложа и детайли. И така, готови сме с кухнята, единствено не ми остава място за микроволнова, но има и такива моменти, така че нека ви я покажа. Тук поставих кошче, тук имаме някакви джунджурики, чайник, стенд за ножове, след което имаме water heater, котлон, аспиратор, от тази страна отново някакви джунджурики, едно цветенце, шише вода, шторички, врати, като външната е черна, а тази вътрешната кафява. И мисля, че стана невероятно. Сега трябва да се вземем и с по-голямата стая, където трябва да измисля как ще се яде и как ще се използва за всеки дневна. Ето че оправихме стените, оправихме пода, оправихме прозорците и в момента тази стая няма нищо общо с преди. За първи път използвах панели за стените и мисля, че стана невероятно. Сега е време да обзаведем тази стая и първото нещо, което мисля да закупя е една маса и няма да я поставя нито там, нито там, ами ето тук, защото това е най-централният прозорец. А не искам да бъде в единия или другия край. Нека бъде по средата. Така, сега трябва да избера и столчета. Нека не бъдат твърди. Нека бъдат мекички. Такива ще бъдат пелички. Един стол и един от тук. Тъй като къщата ще бъде за двама. И няма да претрупвам с столове в момента. Друго, нека добавим и лампи,
защото нещо ми е тъмно. Ето така. И тази ще я лепна ето тук. Не са симетрични, но няма значение, светят добре. Мисля да закупя някакъв шкаф за тази стая или нещо от този род. Само че не знам какво точно. О, докато все още се чудя. Нека взема ето това. Ето тук, защото ни трябва закачалка. Има и ряд за обувки. Ще го взема задължително. Ето така в бяло. Ще го сложа от тази страна. Оле-ле, изглежда като едно малко кученце. Тъй като тук има прозорец и не мога да поставя каквото и да било, мисля да взема нещо по-тънко. Като да речем ето това. Ще се събере ли? Оу! Събира се точно. И мога да наредя книги на него. Та, това ще бъдат основните неща. Сега е време за изненади. Така готови сме с всеки дневната, реших да ня пренатъпквам. Ето я и нея добавих една единствена ваза върху масата, след което тук наредих някакви неща, кутийки, книги, едно цвете, една картина и едно огледало. Мисля, че стана доста добре. Не е нито празна, нито претъпкана, а направо перфектна. Добре дошли в уникалната спалня, където може да спите навсякъде. Не, базикам се, сега ще я оправим. Така, реших да я боядисам в зелено, защото е някакъв успокояващ цвят. След което оправих и пода, оправих и контактите. Сега е време да се вземем и с обзавеждането. Така, ще закупя едно малко по-голямо и уютно легло. Ето така, мисля, че това е перфектно. Изглежда и доста модерно. Къде да го поставя добре? Ще бъде поставен обаче ето в този ъгъл, тук, за да има място за гардероб, понеже виждате, че стената леко е навътре. Също така тук ще мога да добавя и един телевизор. Така, заемам се първо с него. Нямам идея в момента как е обърнат, естествено наобратно. Не знам какъв е този пък, но е доста отдавна. Сега да изберем един голям гардероб. Мисля, че този ще бъде прекрасен. Поставям го ето така, закупих го тъмен, тъй като и леглото е такова, само че малко не се вижда. Тук имаме място да закупим едно нощно шкафче. Нека го направим така, отново в същия цвят. И естествено, няма как да не добавим и една нощна лампичка. По този начин направихме място за контакта, да може и той да се употребява. А пък тук, човекът докато спи, може да си зарежда телефона. Нека видим още какво можем да добавим. Ами така, това е спалнята, напълно завършена. Добавихме едно перде. От другата страна шторички, понеже няма място за две пердета, не се събират. След като добавихме едно килимче, добавихме един климатик. И с това завършваме нашата прекрасна спалня. Готови сме абсолютно напълно с къщата, сега остана да оправим бъркотията отвън и мога да я продам. Вече сме на привършване. Трябва да боядисам.
последна стена, която е от тази страна на къщата и тя стана буквално чисто нова. Хвърлих адски много труд и се надявам да направя поне печалба от 15 000. Мисля, че дори обаче и тя ще ми бъде малко. Сега ще видим. Нека бъде саме това. Готови сме, оле-ле. Така. И къщата е готова. Виждате, няма нито едно петънце, всичко блести, има си абсолютно всичко. Така че, нека видим сега за колко ще я продадем. Погледнете от какво започнах. А сега на какво приличаше. Окей, направихме прекрасна печалба от 20 000. Няма как да откажа офертата. Така че, честито, с 20 бона напред сме. Ами, тъй като играта малко глична, до тук ще се наложи да приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да гледате още House Sweeper, не забравяйте да срушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!